Ако често си купувате дрехи, без да се замислите, вие, както и милиони други, неволно допринасяте за вредното въздействие на модната индустрия върху околната среда. Но как можем да променим това? Ще ви дам един пример. Намираме се във фабрика, която залага на устойчивата мода. Произвеждат се по-малко, но висококачествени дрехи, които могат да се носят по-дълго време. Работим по модела Made to Measure, т.е. изработваме дрехи по индивидуална поръчка и размер за клиента. Произвеждаме с предварителна заявка, така отпадъкът намалява, няма свръхпроизводство, няма залежали стоки, а освен това използваме естествени и биоразградими материи, които също поръчваме само при нужда. Устойчивата мода не е просто тренд, тя е нужда. С по-малко, но по-добре обмислени покупки можем да намалим вредата върху планетата. Знаете ли какъв процент от всички текстилни продукти, пуснати на европейския пазар, се унищожават без никога да бъдат използвани? 0%, 4 до 9% или 70 до 80%? Мисля, че 4 до 9%. Знаете ли какъв е средният процент на връщане на дрехи, закупени онлайн в Европа? 2%, 20% или 80%? Смятам, че е 20%. Ако глобалната консумация на облекло нараства със същите темпове и не се направи промяна, колко ще бъде тя след 5 години? 39 милиона тона, 70 милиона тона, 102 милиона тона. Мисля, че 102 милиона тона.